Здравейте! Днеска се намираме в сървъра на Снупи, както тъй и Оникс е в сървъра. И сега почвам да оцеляваме. Нямам храна и трябва да си намеря храна. Първо съберем дърво. И да. Този сървър е отворен наскоро. И сега да се съберем малко дърво. И да ходим да справим хол. Ако имате желание и вие се присъедините към нас, разбира се, първоначално трябва да се кандидатирате. И така. Къде сте? Аз отивам да справя хол. Оникс? Нямам храна, нямам нищо. Така. Ще си направим... Тук елате първоначално тук при лавата да си направим там киркилова пъти да копаем. Да съберем малко храна, после ще оправим къщата. Заедно ли ще живеем? Първоначално да. После... Аз отивам да събирам храна. Тук няма. Тук има крафтинг тейбъл, ако искате. Правите само един крафтинг тейбъл. Аз направих един. Ей там. На 5 места. Аз отивам за храна. Вари. Оникс, къде си учил? Тук няма храна, бате. Помната иде. То няма храна тук, бе, човек. Къде няма, бе, брат? Няма, виж. Гледай колко крави има при мене. При мен пък изобщо няма. И аз ще умра. Умирай. И да, стана малко проблем. Паузирах клипа. И сега пак сме вътре. Къде сте? Аз събирам сега вълната. Да правим там левото ми. Аз пак събирам. Той убивам кравито. И равин има до нас, човек. Скачай, събирай нещо. Аз намерих две да живея тук. Минта знаем къде си. Зомбито гори. Намери, бе, брат. Тро. Нали казахме, че първоначално ще Живеем до спална. заедно там. И Даря, нали заедно? Къде си ти? Тук до спална. Хубаво, и аз съм до спална. Аз събирам тук някаква вълна, да си направим там левото и... И аз събирам малко храна. Както за всеки. И... да. Така... И... Колко храна събрали? 6 за сега. Аз имам 4. Те ще не стигнат. Да, за сега. И... да. Някой да събира кабелстон. Сега ще събера да оправя само леглата и... Трябва ни кабелстон. Ела тук е. Гледай кравата как бяга, ей. Аз гоня прасета. Виж го как бяга. Ела тук, ама. Оникс пак самотай. Какво да направим, момчето? Аз идвам към спална. Аз събрах храна. Смятам, че ще не стигнат. Изчакай, видях още край. Убивай там. Кой ще прави къщата? Леглата са готови. Оникс? Да. Ела направи хола.
Аз съм направил тук в една пещера, копнах една дупка. Хубаво, идваме. Една дупка копнал само. Чакай. Ела тук на спална там до лавата, аз почнах Абе, да той правя. тук близко до спавна е, много близко. Почнах сега да ще правя къщата, бе, брат. Абе, остави, дай, махни и аз ще дам тук координати. Хубаво, аре идвам. Дай координати. Напиши ги на той на скайп. Аз отбивам тук. Къде чак си отишъл, бе, брат? И ми вика близко са. Джони, изчакай. Абе, тръгвай, нали ги видях координатите там. Ти да не си намерил някакво село, бе. Ама, Не, само на една планина имаше една дупка. Леко, че има и равендър там. Да. ти къде си отишъл, ви? Взели крафтинг тейбълите? Да, бе, събрах всичко аз. Дърво? Дърво има. Супер. Ох, Къде си? идвам. Що? Бах ти хората. Това лапи пак сигурно с мотора. Да, бе. Надува глава само тук. Бъка се хлеб. Оникс, много надалече си го направил, и. Той сега Аз се виждам и двамата, бе. Аз тебе не те виждам. горе на планината ли, човек? Горе на планината ли? Горе на планешки. Къде не виждаш и двамата, бе? Виждам се. Аре, ала при нас тогава за да не закараш. Хуй, де да намеря аз цяла схема. Нали не виждаш, бе? Той сега хикса минус 256 ли или само 256? Минус. И ти къде си отишъл, бе? Ти къде си, бе? Бах ти, човек. Стоян на спална, там си направих. 54. И 20 пенари, бе, сега ще го намери. Да, видя. 54. 156 ли беше? Той заминал, къде е заминал, чак? 156. И накара да го търси. Минус 150. Да, добре да разбрах. Ти пък къде замина? Ти къде замина? Виж го, и този го загубих си. Разходи са там. Обикаляй там. По спална да се и сега ще се върна, ще взема. Само да го намеря. Вау. Добре. Намери ли го? Не. Изчакай, аз те виждам. Бъгна ми се нещо и те видях зад планината. Аз се качвам тук на някаква си планина. Да, видях аз. Ето ме име. Да, не видя. И идвам. Добре. Аз допреди малко копах и убивах тук. Ганно. Как се кача аз? Да. От мен катера, че стани. Бегай. Аре, бе, Оникс, къде сега? Покажи се, бе. Ето стана вече. Тук има село, бе, бате. Къде? Елате на селото, бе. Къде си? На селото? Как на селото? Има село. Аре, давам ви координати, елате. Коя страна, бе? Хикс минус 171 и Z 200 минус 251. Аз те виждам. Не, той е зомбите. Зад планината има село, бе, дето мина.